По специална покана на папската швейцарска гвардия, деца от младежки гвардейски отряди и представители на националната гвардейска част направиха посещение във Ватикана. Сред гости на събитието бяха и представители от гвардейски отряд и духови оркестър на професионална гимназия Иван Хаджиянов Казанлък, а именно Калян Чешмиджиев от 10 Г клас и Виктор Давчев от 12 В клас, придружавани от директора на гимназията Мариана Демирева. Планираната среща при папа Франциск бе отменена заради здравословното състояние на светия отец, който все още се възстановява в болница след хирургична операция. Извънредният и пълномощен посланник на Република България при светия престол, негово превъзходителство Богдан Паташев, прие групата и запозна гостите с историята и важните за България места във Ватикана. В базиликата Свети Петър монсьор Бруно Линс, заместник директор на протокола на Държавния секретариат на Светия престол, поздрави лично всяко от децата и всички гости, като прие и поздрави пожелания за бързо оздравяване и специални подаръци за папа Франциск. Със специална церемония бяха поднесени венци и цветя пред българската плоча в базиликата Санта Мария Маджоре, където папа Адриан II благославя през 9 век просветителското дело на свети свети Кирил и Методий. Отец Пол Лауор, приор на базиликата Сан Клементе, посрещна българските гвардейци, които положиха венец пред гроба на свети Кирил в базиликата Сан Клементе. Посещението в Ватикана бе осъществено с любезното съдействие на посолство на Република България при светия престол.